Пусни, ако искаш камерата и кажи нещо, да видим дали чуваш. Камерата трябва да е пусната, дали ме чувате? Чувам те, обаче имаш ехо. Чакай само секунда, ти промени устройство. Или чакай, влез в Zoom, ако можеш. А то пък от тук не се вижда. Ей, седвам. Само да... Давай. Не, на него аз го погледнах. Да, всичко е точно тук към камерата. Да, добре, на мен. Пусна рекординга или всичко? А, пусната рекординга. Добре, явно. Дали се чуваме сега? Чуваш се, да. Супер ми! Здравейте! Борисов, Борисов се казвам. Някои от вас ме познават. Преди няколко години се занимавах, бях технически директор в хостинг компанията ICMBG. След като я продадохме, се занимавах с други неща, но основното ми нещо, с което сега се занимаваме, Ops Hero, напълно стандартна сервис DevOps компания. За мен, ако някой има някакви въпроси или нещо, което му е интересно, може да пита. Темата на днешния разговор е Internal Developer Portals. Боби, дали мога да те прекъсна малко? Да. Аз обичам да започвам някои от Lunch & Learn-овете, особено когато с гости, с няколко неща, където са били моите енкаунтери с тях. Да. Всъщност, може би е доста забавна история, първият ми контакт с Боби. Аз си го спомням. Докато бях с един такъв доста помрънкващ тинейджер, който изискваше изключително много неща и все още не можеше да провайдва толкова много неща. И с Боби имахме енкаунтър заради това, че имах един хостинг, който поради определени грешки допусти от мен, допусти от други хора, падаше. И покрай една доста огромна DDoS атака. И с тогава се запознахме по малко по-такъв... настойчив начин от моя страна, който, имайки предвид сегашните ми познания и наблюденията ми от сега, е бил тотално грешен. Обаче нещо, което всъщност след като започваме да се комуникираме с него вече години по-късно, осъзнах е, че Боби е един от най-интелигентните хора, които познавам и е изключително технически запознат с изключително много неща. И включително доста от нещата, които сме ги правили при нас, от към инфраструктури и така нататък, аз съм ги осъждал с него и той е давал изключително правилни и точни идеи за това как да ги направим. И аз честно много се радвам, че се познавам с него и че имам възможност да комуникирам с него, защото той е един от хората, от които всеки път има какво да науча и да надградя моите познания не само за техническата част нещата, но чисто и като човек и като начин на живот и така нататък, за което много ти благодаря, Боби. Благодаря и аз за думите. Също с такова представяне, може би трябва да направя някоя друга дума за това, с какъв е мой бекграунд. Но да, всъщност с Мартин се запознахме служебно. Той беше наш клиент. Тогава имаше такава по-сериозна атака към негов проект. И всъщност в ICN много от нещата, които правихме, бяха не само стандартния хостинг, който всеки познава, но и доста сложни инфраструктури. Всъщност моята специализация е именно това нещо. И след като екзитнахме тази компания, всъщност аз се радвам, че вече мога да работя с компютри, както се казвам, защото преди това работех с хора. В Ops Hero всъщност в момента оперативно се занимавам именно с инфраструктури, с тяхната оптимизация или по-скоро с по-сложни кейсове, когато става въпрос за инфраструктури и за целият application development lifecycle. Така че това са ми нещата, които са ми интересни. Нали, правили сме хиляди други неща. Близо 3 години до 2021 година управлявах продукта на една американска компания CommuniGate, който всъщност има над 150 милиона потребители. Там също основните клиенти бяха със сложни инфраструктури, телекоми, правителствени организации, правителства, включително президенти, тъй като става въпрос за Unified Communications решение. Бапи Холк
правим билинг софтуер, така че на различни места с различна експертиза влизам, но най-често тя е инфраструктурите. Това е нещо, което ми е интересно и това е нещо, което смятам, че без него всички други неща не могат да работят, тъй като ни трябват сървъри, а пък тези сървъри вече са доста по-сложни да бъдат управлявани, да бъдат стабилни, да бъдат налични и честно казвам, напоследък да бъдат ефтини, достъпни. Така че днес това, което искам да представя е именно един нов подход. Под нов подход разбирайте подход, който го има може би от 5 години стандартно. От 2 години се говори за него и забелязвам, че все по-често вече се налага в компаниите. Ние в OpsHero го правим за много компании и осъзнавам, че почти никой не е чувал за него. Или поне тази фенси дума IDP, Internal Developer Portals. Затова искам да ви запозная с теорията, какво всъщност представлява това нещо, какви са решенията. Има open source решения, има платени решения, има SaaS базирани решения. Много често компании си го правят сами. Много често компании имат такова нещо без да осъзнават, че имат такова нещо. А пък компании като Google го имат от 20 години, примерно. Обзето всяка една голяма организация, която има сериозен девелопмент, тя е изградила някакви практики, с които да прави девелоперите self-sufficient. И всъщност това представлява IDP. Някой от вас дали знае какво представлява, дали има опит с готови такива решения? Може да кажете, да дигнете ръка. Или сте мютнати, или не ви е интересно, или нямате опит. Затова преминаваме към... Мисля, че по-скоро нямаме опит, защото не сме го ползвали такова нещо до момента. Не е по начина, по който го обясняваш, може би някакви други опции сме ползвали. Именно, всъщност това е кейса. Много често вие сте го ползвали или имате подобно нещо, но не го осъзнавате. Това нещо обаче, за да не го осъзнавате, значи, че липсва някой от компонентите му. И затова всъщност може да разгледаме как е типичният начин на започване на нов проект. Какви са компонентите, какви са стъпките, за да дигнем един нов проект. Най-общо в една по-голяма организация имаме нов проект. Това може да е вътрешен, може да е за клиент, може да е някакъв микросервис, може да е някакво MVP за някакъв тест, който иска да се прави. Имаме application девелоперите, имаме програмисти, които създават софтуера. Те дигат тикет или отиват на бюрото на системния администратор или на DevOps човека или на човека с кредитната карта, който има достъп до клауда и казва, трябва ми първо ново хранилище в GitHub, трябва ми някъде да си кача вече готовия билднат апликейшън, вече в днешни времена това в повече случаи е някакво артефакт репозитори, примерно някакъв Docker image правиме. След това някой трябва да се тъпне пайплайните и въобще практиките за тестване на това нещо. След това трябва да видим някой друг или в повече случаи може да е пак системния администратор slash DevOps човека, който да направи software composition scanning, secret scanning и въобще vulnerability assessment, да видим всъщност това, което сме билднали вече като готов проект, продукт, софтуер, какви външни dependency да има, те колко са vulnerable, дали имаме някаква критична уязвимост в тях, дали в нашия код имаме критична уязвимост. Това пак е една стъпка, която ако се прави, тя се прави от един човек, като е project by project. Няма някаква установена практика, много често няма и автоматизация за това нещо. След което нали, трябва да намерим хостинга, т.е. дали ще е някаква Kubernetes инфраструктура, дали ще е някакъв Docker Swarm, дали ще е някакъв обикновен Docker инсталиран някъде, дали ще е някакъв PaaS, Cloud Run. Въобще това нещо пак някой трябва да го определи. Дигаме тикет, казваме трябва ни нов хостинг, трябва ни Kubernetes или трябва ни namespace в Kubernetes. След това някой трябва да настрои DNS-ите, трябва да се направи SSL конфигурация, load balancer, gateway и всичко останало. Окей, имаме вече по някакъв начин сетъпната инфраструктура, имаме сетъпнат проекта, в него почваме да качваме код и идва първият deployment.
Той е първи деплоймент, как става, дали е ръчно, дали е с пайплайни, тези пайплайни на какви среди качват, дали качват само в Dev, дали преминават след това в, в Acceptance и в, в Production. Това също често се прави ръчно. Т.е. сетъпването на това нещо се прави per project basis, да го кажем. След това може да има някакъв compliance, на който подлежим. Така че тези репортинги, тази, този екстракшн от информация, която трябва да направим, може би тогава е друг човек. Обръщаме се, правим Jira Ticket към, към друг отдел. И казваме, трябва ни за това репо, за този нов проект, да направим тази, тази нова дейност. След това какво става с мониторинга? Дигнали сме този application, обаче следващия билд, той ако фелне или ако не фелне, пък се качи, сигурни ли сме, че той е healthy, сигурни ли сме, че няма някакъв, че няма някакъв импакт. Въобще как мерим и как мониторираме самата инфраструктура? Много често никак, докато не стане първия фал. Когато стане първия фал, го оправяме за този проект, обаче останалите 5 проекта, които до сега не са фелнали или перформанса им е окей, или uptime им е задоволителен, те нямат observability или мониторинг, да го кажем най-често. Като също този мониторинг, той може да е на инфраструктурна гледна, от инфраструктурна страна, но той може да е и на application страна. Той може да е на много други неща. Тоест, дали application ни е окей, дали инфраструктурата, която бута този application, дали тя е окей. Много често не знаем и много често нямаме единен подход към това нещо. И накрая, всъщност, идва и момента до това, всъщност, ние сме дигнали този апликейшн. Инвестирали сме някакво време да го разработваме, инвестирали сме някакво време за operations нещата около него, т.е. инфраструктури, сетъпване на всичко това, което казах до момента. Но знаем ли това колко ни струва? Можем ли да контролираме цената за дигане нов проект? Или как оценяваме ние, ако сме Dev компания, как оценяваме ефорта, който ние имаме за всеки нов започнат проект? Било то вътрешен, било то хобби, било то нов клиент. И много често, и специално ние в OpsHero, много често биваме наети да правиме cost optimization на, на, такав, на такава инфраструктура. Дали е нещо, което е в AWS, дали е на самия development life cycle, дали е на ефорта, който девелоперите спендват, за да могат да си настроят средата. Защото ако се замислим от тази страна, имаме девелопери, имаме development процес, от друга страна имаме operations. Това най-често се решава, като казваме на девелоперите, вие сте освен full stack, но вече разбирате от облаци, разбирате от инфраструктура, разбирате от цената на тази инфраструктура, разбирате от мониторинг, нали, управете се. Това е най-лесният вариант. Това е подходът, който в повечето случаи се, се прави при по-малки компании или при компании, които сега стартират и имат technical founders или хора, които искат да правят и да контролират всичко. Това е супер и не трябва да се променя, но трябва да се оптимизира. И IDP-тата всъщност са начин, по който да го оптимизираме това нещо. Защото вместо да имаме Jira Ticket за всички тези дейности, които казах сега, и да чакаме админа да не е болен, да, не, да е на кеф, да, да няма още 100 таска, да не търси как да, да направим мониторинг на 5-те забравени други проекта, ние можем това да го правим автоматизирано и самички, т.е. като девелопери. Така че IDP-то всъщност е self-service portal за девелоперите. Това е, може да е PaaS, може да е Cloud, може да е друг tool. Всеки има различно виждане за, за това какво трябва да бъде IDP-то. Но всъщност неговата цел е да позволи на разработчиците сами да си управляват средата, сами да си вдигат всичко необходимо, което, което трябва за един нов проект, от репозитори до observability, през тестинг и всичко останало. Целта тук е да предложим на девелопера нов експириенс, с който
той да бъде по-ефективен и да се фокусира върху апликейшена, а не върху всичко останало. А т.е. освен апликейшен и върху всичко останало. Така че IDP-то е self-service портал за девелопери, където девелопер е клиента и където е много важно, че нещата, начинът по който правим нещата е стандартизиран. Имаме някаква златна среда, някакъв златен път, който ние извървяваме, за да можем да вдигнем следващия апликейшн. Тоест, това е одобрения начин да правим нещата. Добрата практика следваме. Well-architected infrastructure. Ако искаме, можем да кажем от гледна точка на инфраструктура, как я вдигаме ние. Другото нещо е, че правим автоматизация на всичко, което до сега сме правили ръчно. Или всичко, което сме правили ad hoc, on demand. Когато някой каже, бе, тук май сме забравили да правим проверка на знам ли на секрети, дали някой не е хардкоднал достъп до някакъв токен, до някаква външна система. Цялата тази автоматизация всъщност се покрива от софтуера, който задвижва нашия девелопер портал. Също нещо е, че всяка компания тя си има някакъв стак, с която работи. Колкото по-иновативна е компанията, този стак е толкова по-широк. Колкото по-голяма е компанията, този стак е толкова по-широк. Колкото повече динамика има в разработването, този стак е по-широк. Тоест, ние нямаме едно PHP и знам ли, и един, нали, нямаме един Laravel и едно view и до тук да приключиме. Или една база данни, примерно Mongo и Redis и да забравим. Ние имаме все повече различни софтуерни стакове. Тези софтуерни стакове имат версии. Тези версии много често не са съвместими една с друга. И много често девелоперите се оправят сами. Или спазват някакви вътрешни практики, или спазват добри практики. Но IDP-то трябва, освен да направи стандартния начин за вдигане на инфраструктура, стандартния начин за пайплайни, стандартния начин за security testing, стандартния начин за стандартната практика за девелопване, също така може да предложи и някакъв marketplace за софтуерен каталог, за стаковете, които ние имаме. Ако ние знаем, че всеки нов проект тип уебсайт, го правим с WordPress, ние знаем WordPress какви са му депендансите. Ние знаем как да го деплойнем. Ние знаем какви са му добрите практики. Ние знаем всичко необходимо, с което всеки девелопер, дори тук, що онборднатия девелопер, да може да постигне също качество, както човек, който го вече прави от, знам ли, 3 години и това нещо го прави, го е прави много пъти. Така че софтуерният каталог или Internal Software Marketplace е интегрална част от IDP-то и това е един от компонентите, които много често липсва. Понеже много говоря, дали до момента ви стана по-ясно какво би трябвало да представлява една такава система? Абсолютно. Имате ли такава система? Не особено. Не се пресяга. Имаме в общи линии по другите, за различни неща, които обясняваш, си имаме някакъв вариант, по който ги правим нещата. Точно, да. Също след този отговор бях сигурен, че се получи. Вие имате някакъв начин, по който си правите нещата. И това е Internal Developer Platform. Въпросът е, че когато не я облечете и я направите self-service, ами ти, Марто, не си човека, който зависят нещата, да, образно казано в случая, ти да си човек, който отговаря на тия Jira тикети, или на който му идват на бюрото, за да му кажат, абе, я ми настрой тук този пайплайн, тогава вече имате Internal Developer Portal. Всъщност най-основните компоненти, ако трябва да ги опишем, те са няколко, под 10 са. Първото нещо е Infrastructure Management. Вместо да имаме Jira Ticket, създай ми проект или ето ти права, създавай си проекти колкото искаш. Ние имаме една система, в която ние казваме, еткъв ще ми е стака,
вдига, вдига ново репо с naming convention-ите, които ние сме определили. Т.е. то си има всичко необходимо още в името, за да ни каже какво прави. С него си идват пайплайните, с него идва permission-ите, с него идва всичко, което ни е необходимо, за да стартираме. Т.е. девелопърът да почне да качва код. В девелопър портал също така имаме достъпи. Може да поканим външен човек, можем да направим различни тимове, които да имат различни достъпи. Най-елементарен пример мога да дам. Едни хора могат само да гледат, едни хора могат само да правят пиари, а други хора могат да правят, да ги одобряват. Едни хора имат достъп до Kubernetes клъстъра as a whole, т.е. да виждат абсолютно всичко за този клъстър. Други могат да виждат само подовете и техните логове. Много често, когато нямаме подобно нещо, като някой иска да дебъгне някакъв application или в production иска да дебъгне някакъв application, какво прави? Отива при човека, на който трябва да пише Jira Ticket и му казва, виж, сега ще пусна един Jira Ticket, да ми дадеш тия достъп или да ми дадеш тия логове. Той му казва, бе, знаеш какво, директно сега ще дам kubeadmin файла моя, ти се логни там, направи си каквото ти трябва. Някои хора вече имат такива определени права и всеки девелопър си има достъп само до това, което прави, и то по начин, по който не може да счупи нещата. Така че това идва out of the box. Дигайки проекта, с първия deployment вече тези неща са готови. След това имаме application configuration. Самия манифест на самия application, какви са външните dependency-та, включително неща от гледна точка на на ингреси, на SSL или всички тези неща ги имаме вече predefined, готови, готови за консумация. След което имаме и самия deployment. Нали, това са най-често пайплайните. Като различни IDP портали всъщност имат различен начин да имплементират пайплайни. Някои си имат така, това, което аз наричам opinionated version of doing things. Те си избрали примерно някакъв Jenkins и по този начин го правят. Други пък се интегрират с това, което вие правите. Или пък с самия cloud provider. Примерно, ако ползваш AWS, ще използват code pipelines. Ако използваш GitHub, пък ще си използват action-ите на GitHub. Тоест, някъде зависи от репозитори, някъде зависи от cloud provider. Различните имплементации са различни, за това ще говорим накрая. И въобще всичките GitOps неща са вече predefined. Другото нещо е самата среда. Какъв ще е хостинга, дали ще е Kubernetes, това е, в Google ли ще бъде, в Amazon ли ще бъде, дали ще е автопилот, дали ще е JK Autopilot в Google, дали ще е EKS с Managed Nodes или с Self-Managed Nodes. Нали, това са неща, които те са predefined вече от компанията и девелопера не мисли за това нещо. Load балансерите, не мисли за това нещо. Storage, не мислиме за това нещо. Всички тези неща са вече предефайнати и ние само кликаме и получаваме на готово добрите практики на компанията. Мониторинга на самата инфраструктура, на самия application, health чековете, readiness чековете, дебъгинга, application performance, всичко това вече е готово. Имаме го. Така че тези компоненти, ако ги имате, вие имате интерно девелопър портал. Но тези компоненти, те са company-wide. Те не са, този компонент не е за този application, ние сме си изградили някакъв начин. Не, идеята е аз, като нов девелопър, когато дойда, утре да мога да кликна един бутон и да получа всички тези неща на готово. Без да ми се прави онбординг. Портала ми е онбординга. Той ми позволява на мен аз да се ориентирам какви са практиките в компанията. И сега ще кажете, да бе, ние го имаме това нещо, имаме една кредитна карта и DigitalOcean. Защото ако се замислите, това, което ви казваме, с една кредитна карта и малко повече опит, вие го правите без да имате този fancy internal developer портал. Обаче, ако се мислиме, Cloud не е internal developer портал. Cloud е external developer портал или платформ. Защо? Ако дадем кредитна карта на двама девелопера, им казваме, им кажем ето Laravel application, дигни го,
те ще инвестират някакво известно време и ще го вдигнат. Но дали тези две инсталации са еднакви? Вие, ако искате ми кажете дали ще успеете да направите двама човека, дори спазвайки един и същ туториал, да вдигне две напълно идентични инсталации. Включително с нейминг конвеншените, включително с пайплайна, как ще бъде сетъпнат, кой ще е вендора за пайплайна и така нататък. Дали ще е Jenkins, дали ще е GitHub Actions, дали ще е нещо друго. И тогава казваме, окей, значи ние имаме начин по който да стандартизираме нещата. Девелоперите ще пише Terraform. Кой от вас ползва Terraform и знаят какво е Terraform? В продъкшен не сме го ползвали при нас. Аз знам какво е Terraform и съответно и как се използва. Може би и Валери би трябвало да знае. Да. Не знам, някой от другите може да си каже, ако знае за Terraform. Ако знаете, е лошо. Това значи, че правите неща, които не са за вас. Шегувам се, иначе защо? Да. Защо? Да, чакай, че се изненадах. Аз имам теория, че всеки екип трябва да прави точно това, което е добър. Ако ти правиш Infrastructure Automation, вече не се фокусираш върху твой application. Ти се фокусираш върху цялата картинка. А пък да се фокусираш цялата картинка, ти трябва да изхарчиш много време, казвам изхарчиш, защото ти си application developer, ти не си DevOps човек. Трябва да изхарчиш едно време да научиш Kubernetes. Да научиш AWS, да научиш Terraform, да научиш конкретните версии и проблеми, които имат с EKS-а, с Terraform-а, много теория, много практика, да научиш нещо, което всъщност не е core job-а ти. Ти правиш application, ти не правиш инфраструктура за този application. И много често хората така, аз тук ще си напиша Terraform и всичко ще е окей. Okay. Обаче времето, което ти изхарчваш да си автоматизираш инфраструктурата, е едно време, което ти си отнел, един фокус, който ти си отнел от инфраструктура, от апликейшена. А пък апликейшена, той също се развива. Нали, технологиите там, те не са спрели. И ти просто чисто физически много трудно ще ти е да имаш еднаква инвестиция в нови технологии, в правене на добър начин и на двете неща. Аз не съм application developer и ако тръгна да го правя, със сигурност няма да го направя по начин, по който вие го правите, който всеки ден го правят това нещо. А в същото време вие не сте и DevOps хора, не сте и системен администратор. Нали, може да има такива в случаи, такива, които ни гледат, но когато говорим за internal developer platform, ние се фокусираме върху developer. Той е нашия клиент. Той е човека, който ние трябва да му дадем най-добрия възможен експириенс, за да може той да деливърне най-доброто. И Terraform просто не е част от developer experience. Той е част от DevOps практиките. Така че хората, които пишат Terraform и са application developer и в повечето случаи се опитват да правят всичко. А пък хората, които правят всичко, аз не мисля, че се справят добре във всичко. Освен ако не правите един application цял живот. Така че Terraform е Infrastructure Automation. Или иначе казано, да си консумираме и си вдигаме услугите в облаците по автоматизиран начин, с код. Което решава горния проблем. Тоест, ако искаме двама... Марто, извиняй, дали ти отговорих на въпроса? Защо? Ами, горе-долу, да. Разбирам какъв ти е поинтът за това цялото нещо. Това ще я да задам един counter-question. Един контравъпрос, все пак да се придържам колко се може на български. Ако компанията все пак е стартъп, обаче пак Terraform ти дава готови решения, което частично и при нас случая, защото ние имаме доста различни микросервиси. И съответно трябва да имаме човек, който да може по лесен начин да ги вдига и да ги сваля. Има един принцип, който много обичам да го спазвам, това е, че всеки един сервис ти е кетъл и ако искаш да го свалиш и да направиш нов, това трябва да можеш да го правиш максимално бързо. И съответно при нас това ни е нужно и аз съм го обмислил като вариант да почнем да използваме Terraform, но пък за момента Kubernetes примерно ни върши по-добра работа и е една идейка less complicated. Kubernetes и Terraform не са едно и също нещо. Всъщност Terraform
и абстракшна преди... Те са преди... доста различни. Да, да, точно така. Значи Terraform ти управлява желязото, мисля да можеш да правиш ново желязо с едно и да го сетъпваш да прави точно определен таск. А пък когато работиш с Kubernetes, ти всъщност имаш един оркестратор, в който в виртуални машини ти си разпределяш сервисите. А, точно така, но истината е, че Terraform той управлява и Kubernetes. Нали? Едно е, че може да го обновява, менежира и така нататък, но той може да управлява и workload-а, който е на Kubernetes, което всъщност е нашия това, за което работим. Нали? Ние правим application, ние правим софтуер. Аз това не го знаех, да. Да, той може да прави всичко. Въпросът е, нали, кога, къде трябва да спрем. В повече случаи това е добре да се прави от pipeline. Но така или иначе, съгласен съм с теб, той ти дава тази автоматизация, но тази автоматизация трябва да бъде направена от DevOps човек. Защото ти просто времето, което ще инвестираш, ще го загубиш за нещо, в което ти си много по-добър. Те първа да правиш Terraform, ти ще го зарежеш, защото ще го направиш да работи, а след няколко месеца ще излезе нова версия на Terraform. Или пък, както сега се случи миналата година, Terraform имат един голям апгрейд за EKS модула. От миналата 17 на 18 версия, то нищо не е. В смисъл, чисто синтактично няма нищо общо. Тоест, модула ти, той вече не може да работи. И ти си написал този Terraform, оставил си го да си живее там в едно репо, след една година ти си искаш да обновяваш, да отидеш в нова версия на Kubernetes, няма да стане. И ти пак минаваш да учиш наново какви са промените, как ги направиш, а пък DevOps човека, той това го прави ежедневно и той има отговорност да си го поддържа това нещо. Така че в един момент всъщност Terraform ще е bottleneck. Ако тръгнеш да го правиш заедно с останалите неща. Но хубавото нещо в случая е, че ние може да имаме един интерн девелопър портал, който да прави всички тези неща за нас. И той, ако се държи up to date, той няма как да не се държи up to date, защото вие като девелопъри всеки ден правите нещо и ако нещата не работят, вие трябва да ги оправяте. Тогава не трябва да мислиш за тези неща. Всъщност, поинта ми беше, че ако двама човека, кликайки по cloud платформа, ще стигнат до крайния резултат, ще деплойнат апликейшена, с Terraform може да го стандартизираме. Да сме сигурни, че, нали, както ти каза, бързо искам да го спра, бързо искам да го дигна, бързо искам да го репликирам, много лесно става. Обаче това е time consuming. И това е един learning curve, който трябва да те първо да правим, да учим Terraform. Нали, има и други полуми, има доста Sansible, включително може да го направиш това нещо, което е така познат Configuration Management Tool на стената администратори. И много често се питаме, добре, да е, значи, ако дадем кредитна карта на девелопера, да си купи нещата от DigitalOcean, може би не е най-добрият начин. Но дори да го направим това нещо, тук даже съм написал съм Let's Ask Chat GPT, да се подсетим всъщност, много ли е лесно да го направим с Terraform и много ли е лесно да си дигнем един EKS cluster? EKS е Kubernetes услугата на Amazon. От сега, ако отида примерно в... В OpenAI искам да видя някой издали какви са стъпките за да се дигне един EKS cluster. Един Kubernetes в Amazon. За да не го питаме, може да е претоварен. Аз съм с безплатна версия. На OpenAI вчера го питах. Питах ChatGPT, помен си от мен, кажи ми как да си дигна EKS в Amazon. Оказва се, че не е толкова лесно. Трябва да имаш AWS аккаунт. Трябва да имаш IAM роля. Трябва да си настроиш VPC-то, трябва да си настроиш Subnet. След това трябва да инсталираш всичко, което е необходимо като kubectl команди. След което трябва да вдигнеш самия клъстър. Там ще пита доста неща. После трябва да дигнеш worker node. След това трябва да дигнеш load balancer. След това трябва да помислиш за някакъв мониторинг на всичко това нещо, което не идва out of the box. Естествено, може да поискаш
да попиташ как да направиш пайплайн. Пайплайна, също както виждаме, първо трябва да имаш клъстъра, после трябва да имаш ECR, Docker репозиторито в AWS. След това трябва да настроиш Code Pipeline, т.е. ти трябва да научиш тази услуга на AWS. И това са едни стъпки, които ти трябва да... Нали, learning curve, нова технология, нов tool, поредният tool, който ние трябва да учим. От тази гледна точка това е едно разфокусиране. И дори да кажем сега... Can you give me Terraform code for deploying AWS EKS? Това ще ни го даде. Няма проблем. Обаче това ще ни го даде спрямо какво беше 2021 година, когато е трейнат самия бот. Дали това нещо в момента е актуално, дали е адекватно, нали предстои да разберем. В случая е, защото съм го тествал, да е. Но стъпките са доста повече от тези, които са очевидни за нас. И ако ние тръгваме да си правим за всеки проект нов отделен акаунт, да минаваме при всички тези стъпки, да си правим пайплайните и всичко останало, ние ще загубим страшно много време. А си представи, ако трябва да онбордваш постоянно нови хора и трябва да им кажеш, пичове, нали, то е много лесно, ще питаш чат GPT, той ще ти каже как си направиш Terraform-а и да си научиш AWS услугите или Kubernetes, DigitalOcean Kubernetes услугите, отнема доста време. И от тази гледна точка... Аз дали мога да прекъсна да питам един въпрос тук, че ми стана много интересно с Terraform и ChatGPT, не можеш ли да се прецакаш, ако в Terraform по някакъв начин направиш жесток бък и това при Amazon, защото те при тях много лесно стават проблеми, в които приемно отиваш, казваш му направи определено нещо и на следващия ден се събужда с 15 000 долара сметка за един ден. Това не може ли много лесно? Нещо ми прекъсна накрая, не знам дали и аз се чувам. Ти се чуваш, да. Примерно използваме Terraform. Чух до 15 долара, 15 000 долара сметка. Да, дали не и дали има някакъв вариант, по който да защитиш от това цялото нещо? Имаш много варианти, имаш страшно много варианти, които да го правиш. Истината е, че Internal Developer Portal е един от тези варианти, защото той прави и cost management. Аз мисля, че някъде тук го бях включил. Но явно не съм. А това съм го пропуснал. Яко. Ето го, да. Има го, да. Не, аз не го казах. Аз го пропуснах. Да, окей. А едно от нещата, които всъщност то прави е и cost management. Тоест, накрая ние да сме сигурни, че спендваме the right amount of money за това, което деливърваме. Така, с Terraform първо може да си да се простреляш много жестоко, нали? Защото то все пак е някаква автоматизация. Но при Terraform хубавото е, че той си има state. Ти при всяка нова твоя итерация, която правиш към този стейт, ти си правиш план, този план проверява всъщност какво се случва с сегашният ти стейт, какво искаш да промениш, ти го обследваш, виждаш ли това е безопасно да се изпълни. Този план не е само infrastructure changes, той се отнася и за коста. Тоест, може да направиш нещо, с което да се защитиш отделно. Първо всички облаци, второ всички инструменти, които ние използваме в ежедневието си, имат начин по който ние да си ограничим exposure, expenditure и така нататък. Едно от нещата, примерно е, да, мога да дам пример, by default в Google, когато си дигнеш Cloud SQL, то вдига автоматично disk auto increase. Какво значи това? Ти си дигаш managed cloud, managed MySQL примерно, дигаш го с 100 гигабайта, импортваш една база данни от 100 гигабайта и той диска му е auto-increase. Това може да го дигне с Terraform също така. Правиш една миграция, която миграция ти е например на 50 гигабайта от базата и автоматично диска си се увеличава с там някакъв темп диск, за да може да поеме тая миграция. И ти имаш 150 гигабайта дисково пространство, което е най-скъпия компонент от Google Cloud SQL.
Не знам дали говориш, защото аз не чувам. Не, за мен всичко е точно ясно. Това, което се случва е, че получаваш вече една нова сметка и казваш, окей, няма проблем, сгрешил съм, ще отиде и ще си намаля диска. Обаче не можеш да си намалиш диска, защото шринк на диска не е възможно. Трябва да дигнеш нова инстанция с по-малък диск, да направиш репликация и там да мигрираш данните. И това, ако не си го помисли от самото начало, няма да се случи. Ако от самото начало ти не си си сайзнал нещата, не си направил планирането добре и в Terraform-а не си си казал изрично, че искам да изключа диск auto-increase-а, може да се застреляш по начина, по който ти каза. Но това са неща, които когато са планирани, когато са направени в практика, като IDP-то, на теб не ти се случват. Защото ти вече си се защити от тези неща. Нали? Имаш много други инструменти да не ги казвам, но това е един такъв пример. Правиш план на Terraform-а, виждаш всъщност, че изключваш забраната за диск auto-increase в новата версия, може веднага да си върнеш. Не може да, в смисъл, много трудно може да се простреляш в кръка, ако знаеш какво правиш. Но ако правиш 100 неща, със сигурност няма да огледаш и малките детайли. IDP-то прави всъщност това много добре. Да ти направи по такъв начин инфраструктурата, че накрая включително да знаеш колко пари на теб ти харчи това репо. Ние, примерно, го правим за една голяма организация финансова, които правят много често тренинги през пайплайни. И тренинг на чат-бот. Съответно, там постоянно минават ни огромни дейтасети с информация, постоянно се дигат пайплайни и всъщност те знаят какъв им е коста за тренинг. Защото в самата, по начин по който сме изградили самата инфраструктура, е описана абсолютно всяка стъпка и те знаят, окей, значи ние за тренинг сме изхарчили $2000 миналия месец. Може да си позволим да тренираме повече, може да си позволим да правим някаква оптимизация, да ръмваме по-малко пайплайни или пайплайните да не са ни толкова тежки, обемни и така нататък. Можем включително тук с Red Hat OpenShift, което всъщност не е Internal Developer Platform, обаче може да се използва за такава, защото там дигаш си репо, имаш Marketplace, където си дигаш примерно Laravel, то ти го деплойва, дига ти хранилище, прави ти пайплайните, прави ти security скенинга. Това е като Digital Ocean Apps. Аз съм го ползвал. Абсолютно също нещо е, да. То всъщност аз... Имаше и още една платформа, която го правиш това цялото нещо. Не мога да сети как беше. Те даже са доста. Много са платформите. Това са така наречените пасове. Аз затова казах какво е IDP. Дали е пас, дали е cloud, дали е другия, още един tool. Примерно ето тук Backstage, което е горе в ляво. Това е на Spotify. Това е типичната IDP система. Типичната. В смисъл, тя прави следното нещо. Тя ти казва, дигни си портала, който си е софтуерния каталог. В него си опишеш потребителите. Те се логат примерно с GitHub credentials, single sign-on имаш. След това имаш каталога, след това имаш темплейте за твоите неща, Laravel, Node.js и всичките неща, които ти дигаш. След това казва, окей, избери си дали ще ползваш CircleCI, дали ще ползваш Argo. Нали, Argo CD. Какъв ще е начинът, по който ти ще правиш пайплайн? След това можеш да кажеш къде ще хостваш. Kubernetes ли ще бъде? Ако е Kubernetes, дали ще е дали ще е EKS, дали ще е GKE, дали ще е нещо друго, дали ще е on-premise, нали, машините, които са в офиса. Това са плъгини, които ти можеш да добавиш. И с тези плъгини ти всъщност си правиш твоята система. Аз затова и казвам, че всъщност Backstage тя е Internal Developer Framework. Ти с нея си правиш портала. И ние Backstage, аз съм най-голем фен на него като платформа. Имаме от дясната страна пък са ни платените версии. Примерно Mogenius. Mogenius е платена версия на Internal Developer Portal, който е направен за буквално нищо не правиш. Ти само казваш искам репо, то ти прави абсолютно всичко, out of the box, без да се занимаваш изобщо.
просто почваш да къмитваш и то почва да деплойва. Red Hat OpenShift всъщност го прави това нещо. По подобен начин. И всъщност и Kelsey, който е един, всеки, който занимава с системна администрация DevOps или Cloud, го познава този пич. Всъщност той, това, което казва още 2017 година е, че хората, които управляват инфраструктура, искат PaaS. Това нали ти каза, той е PaaS. Digital Ocean Apps е PaaS. Обаче единствената изискване е те да си направили този PaaS. Не може да е Digital Ocean, защото няма му се изкефиш. Ще кажеш, това аз би го направил по друг начин, защото не сютва моите нужди. И с Backstage можеш да го направиш, защото той ти позволява да имаш различни пайплайни, той ти позволява да имаш различни хостинг провайдери, не те заключва в нещо конкретно. Примерно Gimlet, долу в дясно, аз преди малко се опитах него да го пусна, защото го имам, обаче не ми деплойва. Но той е супер елементарен. Той също ти позволява голяма свобода, обаче пайплайните, примерно, си негови. Ти не можеш да използваш Cloud Pipeline, не можеш да използваш Jenkins, не можеш да използваш Argo CD, или поне не знам как да го направя, но четейки документацията му не виждам да е предвидено за такъв тип дейности. Така че имаме различни решения и тези решения всъщност отговарят на този първи въпрос, който имах. Имате ли подобно нещо? Имате ги практиките, когато ги облечете в self-service portal и когато имате стандарт за това нещо, тогава вече имате IDP и Backstage за мен е първият начин, по който може да се експериментира и да се дигне нещо. Ако имаш финансова възможност, може да тестваш Mojinius. Ние сме приятели с тях и даже мога да дам и тестови акаунти, ако някой му е интересно. Имаме от лявата страна са ни open source решенията, от дясната страна са ни нещата, които струват пари, но пък са по-лесни за управление. Това е обзето, това е презентацията от гледна точка на теория. Някакви въпроси или дали всъщност отговорих на въпросите от гледна точка на паса? За мен да, и като цяло всичко ми звучи много интересно. Ти имаше някакъв проблем с демото преди началото на лекцията, дали имаш възможност да покажеш нещо сега? Може да го направим и като втора сесия. Да, всъщност аз имах две, по два начина си го представих. Едното нещо, аз мога да покажа нещо, което е sample. Тоест един някакъв начин, по който девелопър може да използва такава система. Мога да направя втори начин, да ми дадете няколко от вашите репозиторите с sample stack. Laravel или Node.js или някакъв iOS application, нещо, което вие правите и го правите често. Ние сравнително лесно можем да вдигнем IDP, който да покрива нуждите, които ги описахме ето тук. Да можеш да дигнеш безброй такива апликейшени, без да пускаш Jira тикети. Всъщност, не знам дали ви ползвахте Jira, да ви ме ползвахте нещо друго, но без да пускаш тикет към някой. С Jira сме. Да. Да може, когато аз съм девелопър и си реквест на тази нова среда, аз да имам достъп само до това, което аз работя по него. Манифестите да са ми готови, а само да попълна environment променливите. Не да учате първа Laravel какви environment променливи са ми необходими, за да го настроя. След това да имам пайплайните готови. След това да имам Kubernetes вдигнат с ингреса, с SSL-ите, и автоматично, когато си дигне новото репозитори, то да ми каже, примерно, repo name, точка домейна или точка средата, точка домейна, точка ком. Да не мисля за домейни, то автоматично да го направи за мен. Да има един мониторинг, който да ми показва моя application жив ли е, моята инфраструктура жива ли е, какъв ми е перформанса, ако мога да правя някакъв дебъгинг. Това мога да го направя. Другия вариант е, мога да покажа някакъв елементарен портал, аз така ли не сега ще го направя. Но да, действително можем да сетъпнем нещо, което е елементарно за един-два проекта, с което също да видите какво е Internal Developer портал. Ако искате после да го ползвате, ако искате не. Това е нещо, което лесно се сетъпва open source и не отнема време. Така че
ти по-скоро можеш да кажеш как, дали искате да направим една втора сесия, която да е практическа само и тя да е deep dive. Добре, аз мисля, че ще яко да направим една втора сесия и това ще ти даде възможност ние малко го простъкаме, да сме по-конкретни. Добре, няма проблем. Иначе мога да ви покажа сега. Също, знаете ли какво мога да ви покажа? Имам нещо, което е на моя компютър, което онзи ден си играх с него. Ето тази система. А нали виждате екрана? Да. Да. Всъщност това е... Аз не бих го нарекал Internal Developer портал, но е много близко до него. И какво всъщност представлява? Има абсолютно всички компоненти, за които говорихме, но пак по начин, по който те си ги направили. Не мога да си избера тук, не мога да си сложа Argos ID-то, то да ми прави деплоймента. Тук деплоймента вече е определен. Аз какво съм дигнал? Дигнал съм тази система в момента. Казал съм ми, че имам един докер, който на localhost работи, но ти тук можеш да се джойнеш Kubernetes. И аз като един девелопър мога да отида в темплейтите. И тук, примерно, аз като човек, който е създал тая платформа за компанията, в която работя, мога да съм си сложил тук софтуерния стак, с който ни обикновено нашите девелопери работят. В случай аз мога да избера някакво Google Microservices Demo. Не трябва да правя нищо, не трябва да знам нищо, нито какво представлява. Единственото нещо, което искам да кажа е вдигни ми го. Казвам add и то в момента ми прави хранилище. Прави ми хранилище с абсолютно всички микросървиси, които използва този тип application. И след което мога да кажа, добре, вече имам това хранилище, вече го имам този продукт. Той продукт искам сега да го деплойна. И казвам, добре, сега ще го деплойна къде? На localhost. Нали, тук може да имаме DigitalOcean, нали, Docker, Kubernetes, какво там компанията е избрала да използва. Казваме, че това ще ни е името на деплоймента и даваме add. И това, което прави в момента е, то ще ми деплойне application. Тоест аз вече имам завършения цикъл от това да си избера стак, до това да си избера хостинг, до това да го деплойна за мен. И за това нещо аз не трябва да мисля. Виж, то това, което прави в момента, е започва да ми вдига самите микросървиси. Той има каквото се сетиш, има ad сервис, card сервис, checkout сервис, currency сервис. Много неща, които са необходими за нашия апликейшн да рънне. И аз помня, че съм го рънвал, даже вчера го рънвах. Мога да ви покажа сега като премине. Това си го представя, това са му пайплайните. След малко ще е готово и аз ще имам вече един deployment application. Съответно, ако искам да направя някакви промени, правя си промени, то автоматично ще ги деплойне. Това представлява, примерно, един елементарен internal developer portal. След малко ще покажа и Gimlet. Ето, примерно, ако отида са на Docker. Айде. Ето го тук самия ап. Само, че не знам. Това е Redis. Не знам кое беше. Да, ето го самия ап. И вече апа е готов. Т.е. има количка, дали има си всички тези неща, които ето тук са описани. Това си го представете, че са репота, това са репота, с които... Това е много яко. Това е детска играчка. В момента това е най-лесният начин да се демонстрира подобно нещо, затова си играх минал ценца с него. Но нали си представиш как идва един нов девелопър и ти трябва да му минеш през целия процес на онбордване. В случая нямаш подобно нещо. Ти му кажеш, пич, прави Laravel application. Как? Ми огни се тука, отиди на темплейтите, избери си Laravel, кръсти си там новия проект, по който работиш, деплойни го и действай. Не ме занимай повече.
Това всъщност е най-елементарният пример за това какво е IDP. Естествено, аз на тази система не се кефя, защото аз не мога да си избера мой пайплайн, аз не мога да си избера мой мониторинг. Нали? Това тук е каквото тези пичове от Directario или не знам как да го кажа, каква е тази система, са избрали. Те са, мисля, че тези пичове бяха написали Portrainer. Не съм много сигурен дали са същите, но ги срещах по разни конференции. Портейнер, да. Да. Ние го ползваме това нещо почти нон-стоп. Еми то... При нас всъщност имаме някакво начин на деплойване. И едното е точно през Portainer. Имаме другото, което е пък през Kubernetes. Ползваме някои различни платформи, защото бъгове можеш да срещнеш. Ако депендваш само на една платформа, един бъг да го срещнеш на три места е доста по-забъл да се случи. Обаче като са два различни платформи, инвестираш малко повече време, обаче знаеш, че да удариш някакъв супер edge case бък, който спира всичко на една от платформите, на другата ще продължи ти работи. Точно, и това ние правим репликация, които са на двете различни платформи. Точно това е идеята. Значи идеята на Internal Developer портал е да ти даде фреймворка и ти след това можеш да си правиш, примерно ти можеш да имаш за стейджинг, можеш да ползваш DigitalOcean, но за production можеш да ползваш Google. Така че ти казваш, това ми е application, репото ми е едно и също. Обаче аз ще го деплойвам по различен начин на различните среди или за различни клиенти. Аз мога да имам един софтуер, който да го репликирам за различни клиенти. И зависимост от клиента, неговите изисквания и възможности, аз мога да го деплойвам на различни места, за да не хитвам тези проблеми. Така че правилно, че имате разнообразие и трябва да имате разнообразие, защото те нещата се променят и от към цена, и от към технология. И колкото повече използвате, толкова повече намалявате риска да стъкнете към нещо или да имате някакъв вендор локин. Не знам дали говоря в момента или някой говори. Говориш и те чуваме. Добре. Okay. Да, това беше едното. Другото е, искам да ви покажа само, че имам ли го? Чакай да видя. Да, ето го. Gimlet е SAS. Който SAS всъщност пак има собствен начин на правене на на Internal Developer платформа. Примерно, аз с него се борих преди малко, постоянно ми дисконектва средата. Какво представлява Gimlet-а? Ти се регистрираш, казваш си, това ми е GitHub потребителя, то се логва с този GitHub потребител, после добавяш среда. Средата в случая си я представете, че е Kubernetes Cluster. На този Kubernetes Cluster, като се вържаш към него, той инсталира някакъв компонента, т.е. инсталира агент, който е на самия Cluster. Аз даже май агенти тук мога да ги покажа. Не, той инсталира всъщност Flux. В случая и тук се вижда. Да, инсталират в случая Flux на този клъстър. И аз с моя акаунт в Gimlet.io вече имам хостинг, т.е. аз вече имам Kubernetes, на който мога да деплойна. След което, когато съм си вързал моя GitHub акаунт към Gimlet, то автоматично ми сканира всичките хранилища. И тук даже имат туториалче. Не, среда не искам. Искам да деплойна sample application. Това е sample application-а, на която ще я форкат. Форквам си при мен. Той е sample application, съответно е някакъв докер. Има докер файл, дига някаква елементарна, нещо елементарно и има workflow, за да го билдне. Нали, отивам на екшените, трябва да ги enable-на. Когато го направя това нещо, то автоматично тук ще ми го сканира и ще го намери къде е. Виждаме ли го? Ето го. Това ми е репото. То автоматично е сканирал, че в моя акаунт имам ново репо. Това
Това са ми средите. Е, това са средите, които точно преди кола се дисконектаха и аз опитах да дърна няколко. Всичките работят 5 минути и след това казва, че няма достъп до тях. Избирам на тази да го деплойна. Това ми app name-а. Namespace-а може да ми е някакъв друг, да не е дефолтския. И понеже тук сме избрали, че destination на таргета ще е Kubernetes, аз мога да определя някои неща. В случая заради самия application имаме някакъв най-обикновен Nginx, който трябва да го, да го покаже, да го деплойне. Но аз мога да си определям тук всичките неща, които са на типичния манифест на Kubernetes, не, който е писал Kubernetes манифест и знае какво представляват. Тук мога да си сложа някакви секрети, мога да си настроя environment variability. Тоест аз не трябва да разбирам от манифеста това, което е отдолу, за да си дигна един application и когато съм готов, да, давам само сейф. За това. Това е супер яко. Мисля, нещо е от точно този род търсихме ние да може да вкараме при нас. Защото ти трябва да знаеш всички другите неща, как се правят едно по едно, да ги менажираш, след това си оправяш environment variable и така нататък. Пък това в общините, като гледам, го прави почти, даже почти цяло автоматично. Да, и го прави. Значи това е най-важното нещо. Аз много пъти го казвам, някой път даже ми казвам, престани да го повтаряш. Прави го еднакво за всички. Защото ти ще го напишеш манифеста по един начин. Твой колега ще го напише по друг начин. Един човек ще кръсти variable-ите по един начин, ти ще ги кръстиш по друг начин. Един ще сложи секретите в config map, друг ще ги сложи в секрети, трети ще ги направи sealed секрети. Четвърти ще използва Kubernetes, ще използва Vault. Така че това ти прави един стандарт, по който ти не можеш да избягаш. Дори да искаш да направиш някаква тъпоти и да не ползваш добрите практики на компанията, ти не можеш, защото просто системата не ти позволява. Нали, тук е това, което направих в случая, направи един pull request, в който pull request всъщност са ми промените по манифеста. То понеже ми направи манифеста вместо мен с този UI, направи pull request, аз одобрих pull request и в момента го деплоя. Естествено няма да го деплойне, защото environment-а ми по някаква причина е disconnected. Не знам защо. Но това представлява. Дигаш си репо, то го намира автоматично, казваш, че искаш, но, че искаш да го деплойнеш, избираш си нещата, които са предефайнати, т.е. не можеш да избягаш от някакви, т.е. не можеш да направиш грешка и то го деплойва след това. Така че Gimlet е друго решение. Аз това, което планирам, е да ви направя нещо с Backstage. Защото Backstage е, може би, най- завършеното като от open source решението като вариант. Да, така че това представляват internal developer порталите, платформите. Има си специално направление, казва се platform engineering. Е всъщност е професията, която правиш точно такива портали. Тоест в по-големите компании си има инженери, които се занимават само с това да обслужват нуждите на девелоперите, като правят автоматизация, която е вградена в тези портали. Google го имат от 100 години, Netflix, Amazon, нали, там не трябва да се очудваме, че такива организации не могат да живеят без такъв тип автоматизация. Не си представяте, че се пускат ServiceNow реквести за ново репо или за нов деплоймент. Така че това е от мен. Ако има някакви други въпроси, съм на разположение. Супер, яко. Аз няма въпроси. Някои другите? Валери, какво мисли за системата? Аз съм още в шок, така че не знам какво да каза. Защо да си в шок? Защото съм изписал доста Kubernetes конфигурации, а то може с два клика да стане, но да. В момента даже съм си отворил на Backstage документацията и доста интересен тул. Може би ще е нещо, което ще уча. Между другото. Да, между другото. Даже малко си но. Нещо прекъсна и не те чух. Какво каза? Казвам, че с малко си да е по-на локално Backstage, да мога да го видя.
Да, бекстейджа има един друг проблем, като всеки open source tool. Той от ден на ден има все повече неща, които се ролбекват, променят. Едно нещо, което днес го измисли, утре го тотално го променят. Така че при него трябва малко по-консервативен подход да направиш, да го помислиш, да видиш коя е версията и която ще използваш и да не пипаш много, защото може да го щупиш лесно. Но да, аз съм фен на Backstage, иначе примерно другата седмица мога да ви покажа, мога да ви дигна, освен Backstage и нещо на Mogenius, защото са големи пичове и с тях също може да стане нещо интересно. Но то е платено. Нали? Това нещо е, когато организацията иска да е out of the box, да си има support, да си има някой, който се грижи и това да не е вътрешният човек, който прави DevOps нещата. Супер. Ами добре. Боби, мерси много, напредахме доста с времето. Така че, евентуално другата или ще видим кога ще организираме следващия Lunch and Learn с тебе и ще можем да поразгледаме още по тези яки тулове, но това е изключително полезно, което го показваш в момента. Радвам се. И поне от нашата работа, която вършим, най-вероятно ще ни помогне доста. Супер, супер. Ами добре. Вече офлайн ще ви разпитам за някой друг стак, който ползвате. Ще направя някакво демо и ще ви го пусна да цъкате и вече може да направим в подобен формат deep dive практически. Иначе може пък вие просто да си го разглеждате сами. Супер. Добре. Много благодаря и до следващата седмица. В следващия епизод на Lunch and Learn, а за тези, които гледат в YouTube, за да има повече такива готни видеа и готни гости, може да натиснете бутонщето Subscribe с камбанката и съответно може да питате и коментари, където ще се опитаме да отговарям възможно най-бързо на всички въпроси, които ги имате. Чао на всички и до следващия път! Чао от мен!